Изобилието в една област създава, съвсем разбираемо, недостиг в друга. Времето и енергията, която отделяте в различните области на вашата работа. След малко ще ви дам конкретни примери. Реално се разпределя така или се движи така, както се движи една течност в скачените съдове. Но в момента, в който, в който се фокусирате върху дадено нещо, дадете му повече време и енергия, неизбежно е липсата на време и енергия в други области да има своите последствия. Малко по-късно, дано да не забравя, в края на епизода ще ви задам един въпрос за това, но може да почнете да си мислите от сега. А по какъв начин си разпределите времето и енергията, като погледнете представянето на хората в екипа си? Дали отделяте повече време на тези, които се справят много добре, или отделяте повече време и енергия да компенсирате представянето на тези, които изостават? Помислете си, къде прекарвате повече време и енергия в това да подсилите доброто представяне на хората, които вече се представят добре или повече време прекарвате в това да компенсирате изоставането на други. След това ще в края на епизода малко ще дискутираме за това къде е по-смислено да инвестирате повече време, къде го инвестирате в момента и какви промени може да направите. Но да стартираме с а, самото заглавие на този епизод изобилието в едно област, създаване на достиг в друга. А, и под изобилие имам предвид изобилие на нещата, които са важни в една работа, като започнем от най-елементарните ресурси, време, пари, бюджети, а, хора, автономността, а, е, друго нещо, което може автономността или микроменеджмента свободата и всичките тези неща, всеки на нещо, върху което се фокусирате, действително може да прекалите с него. И когато прекалите с него, то може да създаде един мини хаос. Ако използваме този пример с свободата или автономността, ако дадете прекалено голяма автономност и самостоятелност, това може да доведе до размиване на фокуса, липса на целенасоченост и в крайна сметка до хабея на време и енергия т.е. давате определени цели, обаче всеки да работи така, както него му е най-удобно. Ако нямате междинни проверки на статуса, междинно, междинен отчет, междинно, междинно преразпределение на ресурсите там, където е необходимо, а това, което ще се случи, ентропият, ентропията <laughs> започва да се действа. И за това но толкова често казвам на ръководителите на екипи, че ако нямате минимум ама минимум една оперативна среща в седмицата, вие не управлявате екип, а се надявате този екип да се само, самоуправлява. В идеалния случай всеки ден имате поне по една оперативка, сутрин, за отчитане на статуса и постиженията от вчерашния ден, фокус върху деня, в някои случаи може да имате и по две оперативки, сутрин и следовет да не кажа, че ви, може и по три. Това не е микроменеджмент, зависимост от проекта или нещата върху които работите. Две-три събирания и това не означава да се губи време в тези оперативки, а хората идват подготвени, фокусирани върху същественото и буквално за около 15-20 минути се правят тези оперативки. Вместо това поединично, по телефона, по някакъв чат, е, хората не се управляват, не се подравняват с така споредични и единични комуникации. Но това е малко в друга тема за в момента. Нека да се върнем към настоящата. Но тя беше свързана с това, че е хубаво да има автономност, хубаво да има самостоятелност. Но когато се прекали с нея, естествено, а, виждат да, тези недостатъчни или недостиг на организираност, подравняване на ресурсите, хабането на време, естествено, това нещо ще се появи. Ако погледнете обаче в другата посока, ако прекалите с тези срещи, ако прекалите с отчетността, в един момент хората ще започнат да усещат, че не им стига време, че ця, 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 по цял ден влизат в някакви срещи, не им стига време реално да свършат някаква работа. Това е другата крайност. И в един момент, като си теглят чертата на седмицата, колко часове къде са прекарали, ще излезе, че имат непропорционално малко време, има е останало за това реално да вършат работа с хората в техните си екипи, защото са били заети в някаква отчетност и прекалено много срещи. И ето за този баланс говоря. Въпросът не е в това какво да има в повече, а в това кой е правен баланс към момента. Към, към момента, дори ако щете към който слушате този епизод. Ако имате в повече от едното, нали, ред, отчетност, фокусирани срещи, неизбежно ще се появи недосек на това хората да бъдат малко проактивни, да проват креативност, да тестват нещо, което не са тествали до сега. И съответно, ако се прекали с другото, т.е. свободата, автономността, проактивността, ако ще на нея, в един момент може да имате голямо разминаване, кой какво разбрал, докъде е стигнал, и общо взето голямо хабение на време. Така че, скъпи слушатели, това е посоката, в която ви каня да се замислите, че не може едновременно да увеличавате времето и енергията на, всякъде, където би ви се искало. Но в идеалния случай, действително, имате правилната доза от отчетност и срещи и т.е. фокусиране върху това, което имате да вършите, но също време има достатъчно време за това хората да си вършат работата, да проявят креативност, да тестват, да сбъркат някъде, да се коригират, да поразмишляват къде са сбъркали и защо са сбъркали. И да се върнем с, в края на епизода с въпроса, който ви отначало. от начало. Като погледнете хората в екипа си, къде към момента, ако трябва да погледнете точка, къде към момента считате, че прекарате по-голяма част от времето и енергията си, къде ги инвестирате? В хората, които са топ перформери, които по дефиниция изискват по-малко съдействие, по-малко инструкции, по-малко насоки, те са, те са изключително самостоятелни идват с добри идеи. С тях ли прекарате повече време, за да ги направите още по-успешни? Или прекарате време с хората, които се не са разбрали е, и се имат е, нужда от едва ли не за ръката? И ако прием, че аз ще дам моята версия, къде е по-удачно. Първо си виждате къде е точка А. Точка Б, според мен, ме би трябвало да се използвате правилото 80-20. Ако приемем, че 80% от резултатите идват от 20% от хората. Има смисъл да си прекарате 80% от, ва... от времето върху тези 20% от хората. Тоест, да прекарате повече време, което като чили по-скоро е изключение, отколкото практика. Менеджерите са. А сега дали самостоятелно или дали защото така ги натискат да спасяват хората, се, които изостават, докато всъщност ми съседа сметка, че е много по-важно и рентабилно и ефективно да прокарат повече време с топ перформерите си. А по другите хора, които изоставят, може би в един момент това не е тяхната работа. Нали? Това също трябва да бъде отчетено. Това не означава, че са лоши хора, просто означава, че може би са на неправилното място. Аз силно би ви препоръчал да прекарате повече време с хората, въпреки че може да ви се случи, че няма нужда да прекарвате. Точно обратното. Трябва да увеличавате това, което ви харесва. И ако това, приемете, че е точка Б, че прекарвате 80% от времето си с топ 20 перформери, те, какво бихте учели, че следва да направите като пръст на времето си и календара си, така че това нещо да бъде реалност. Оставям ви с тази мисъл. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.